Всички, аз съм Дженери и тук при мен е Лапер също. Това е вече... Кой епизод? Трети или четвърти? Трети. И започвам да оцелявам. Но... Не бе, ела тук бе, какво правиш? Ела тук, ела тук. Виж сега, ти ще копаеш надолу, аз ще правя фермата. Ще правим ферма. Колко надолу? Докато стигнеш до Бедрок. До Бедрок? Да. Ако излезе лава или пещера? Ще дойда. Ама, коста тук. О, да. И точно няма. Точно. Фалим торчо. Долу. И нямаш ли кол? Не остави ги всичко. Направим там няколко 60, 40 няколко. Ама, къде го сложих? Сега ще дно. Колко? Не забравяй да слагам стъпала. Че не съм тук. Това всичко знаят. Що не мога да слагам? Не мога да слагам. Тук не мога да слагам. Къде е? Тук има! Да, бе. Не съм го видял. Сега ще ти дам. Торчове. Стигат ли ти? 56. Да. Ето. Сега да направя... 57. Искаш да казваш, Е, там някъде. Що не мога да слагаш? Що не знам. Какво прави сега ти? Не мога да слагаш. Торча къде сложи, бе? Никой не се слага. Сега сложиш. Ай. Има с тя фермата да направя. Има ли дърт честа? Има 43. Браво. Който да го остави евала на него. Сега. Така. Да оголемят това място, защото ще направя фермата тук. И... Ще стигнат ли? Да, ще стигнат. И няма да стигнат. Малко ще събирам. Така. Купай. Дърт купая, дърт. Най-важното нещо. И това няма да стигне. Ще стигне. Сити, моля. Не знам. Не трябва сити. Имам кока ли? Кокошка! Кокошко! Ама с ръце почнах да го бия. О, 2 кокошки. Мри, бе! Ела тук. Ела в коремчето ми, бе. Сия. Да направя една мутика. Една дървена мутика. Чай да видим често. Има ли 8? Намери кол. Браво. Малко. Нищо. Сега да почвам да правя. Нямам стик. Да направя малко торч. Той има много. Браво на тебе. Сега почвам така. Да си правя фермата. Много колно е. Някъде има... Минава. Готова, фермата е готова. Само трябва да посадя. Така. Къде бе?
Кой, мама, не искам да се върна там. Не, взима. Все. Тъмно става да знаеш. Какво да правя? На мене не е тъмно. Ти кажа. Посадих тук някакви. О, нищо. Ей, трябва ни кофа. Нали има айран? Направи си това. Не ни стигат водата. Чакай. Спре на кофа. 14 кофи си направих. Това! Какво направи? Не, къде си направи 14 кофи? Не се напоява. Ей, тук. Тук трябва вода. И сега ще се напои. Така. Много малко стои по стара. Паяк идва за мене, но... Ето го. Мри, бе. Ого, 2. О, крипър! Много къщата. Много къщата и да се така. Готово. И 10 ниво хора. Десето ли? Да. Аз съм шесто. Бивам така порките. Тъмно е. Страх ме е. Да дойде ли? Не, там купай. Ще не съм още сигурно бедно. Да си направя малко точе. Толкова не стигат. Един стак и 8. Стигат ли? Не знам, аз ще има 51. И тук краищата да сложа. Това ще ми открито. Така. Аз вече трябва да се върна. Що е? Стъпалата свършва. Колко сумах? 6. Защо и си? Виж как стана в фермата. 4. Трябва да направя сега врата. О, стигнах бедра готовно. Стига. Не мога да вярвам. Сериозно ли? Да, и я намерих. Още един паяк. Още 2. Стринг. Става той. Тук има ли? Още една кошка. Къде е кошка? О, зомби! Кто? И паяк, чувам. Чувам мизерен паяк, ето го. Мри, бе. Ги дади той. Още 2. Имам 6 стринг. Идвам накрая горе. Аз се бия тук. Още един паяк. Тук гамжут. Имам 8 стринг. Наистина ли, бе? Да. Стига да си направим лък. И една водица. О, О! да не влез тук. Излез навън веднага. Мизерен такъв. Скелет. Отивам за скелета. Констатен. Вкарал О! контейнера. Ето. Ще умра. О! На едно сърце. Какво се правиш той, бе? Той е. Не, бе. И меча ми свърши. Не е вратата, ама... Кое бе? Трябва да имам. Здраве за душата. Ку-ку! Какво направи, бе? Как стана той? Какво направи, бе? И... Не съм ти взел
Експито ми взе. Не съм взел. Взе 10-то ниво. Не, Виж нивото си. аз не съм 10-то, ето 6-то съм. Не, аз съм 6-то. И... О, ти на колко сърца беше? Едно! Нули. Не ли ти казах, на едно сърце останах? Бия се срещу скелет с ръка. Чупим се меча. Направи се меч. И това е тук да лягаме. Още... Няма нищо. Чак. Видя ли фермата? Не, излизам да видя. 8 кокали има. То ли е фермата? Да. Не ли е хубаво? Хубаво. Хубаво. Ама сега още по-хубаво ще стане. Когато осъдя нещата. О, крипи. Отивам за крипъра с кирка. Ти ми направи... Не ми направи нищо! Убих го. Сега. Колко е ране? Ама голки му е. Николко. Да, имам 28. Кое бе? Кол. От мене. Аз помислих голд. Кол.